20% са положителните проби от коронавирус. В цялата страна има остър недостиг на медицински сестри. Трети ден стотици спасители се опитват да извадят 5-годишно момченце от кладенец в Мароко. Дълбочината на кладенеца е 32 метра. Владимир Зографски се класира 13-ти в ски скоковете и утре ще се състезава за финалите на нормална шанса на Олимпийските игри в Пекин. Имам доста слаба скорост при засилването. Ако успеем да оправим този проблем, би казал, че имаме сериозни шансове да подобрим представянето си. Посетът у нас на обяд започва добър ден. РЗИ и полицията в Банско задържаха 40-годишен мъж, който е правил COVID-тестове и издавал сертификати без разрешението на здравната инспекция в Благоевград. Наживо сега от Банско включваме Ели Мисанков, за да разберем подробностите. Добър ден! Здравейте, ние се намираме пред въпросната лаборатория в Банско, която от вчера вече е затворена от полицията и екипите на РЗИ. Като до акцията се е стигнало след като служители на РЗИ се престорили на клиенти и поискали си заплатили COVID-тестове без те да бъдат изследвани. След малко по-късно обаче дошли служители на полицията, като към този момент има само един задържан. Това потвърдиха и от областната дирекция на МВР в Благоевград. По случая е сезирана и районна прокуратура в Благоевград, като само да припомним, че същата тази лаборатория след акция преди месец беше затворена и имаше задържани и в друг зимен курорт в България, именно Пампорово. Благодаря ти, Ели, за включването. 20 са положителните проби при направени 40 735 теста за коронавирус. 100 души са починали през изминалото денонощие, 90 от тях не са били вакцинирани. 886 са новопостъпилите в болнични заведения. Близо 85% от тях не са вакцинирани. Общият брой на хоспитализираните е 6156. От тях 586 са в интензивни отделения. 9398 е общият брой на поставените дози вакцини през изминалото денонощие. Бюджетът за 2022 е инвестиционен. Това заяви в студиото на Панорама Асен Василев, вице-премьер и министър на финансите. Според него има три типа ключови инвестиции, които могат да направят една държава от бедна богата. Това са инвестициите в капитал, в човешки капитал и в институции. Вице-премьерът коментира и кадровите промени в Булгаргаз и съдебното решение за списъка Магницки, обобщава Десислава Маркова. Според вице-премиера Асен Василев, превръщането на страната от бедна в богата е възможност отвояването на капиталовите инвестиции, както и влагане на средства в човешки капитал, култура, спорт, образование и дигитализация на администрацията. Инвестиции в капитал, така че да се повиши съотношението на капитала към труда. Един работник с машини може да произведе много повече. Инвестиции в човешки капитал, така че работника по-ефективно да работи, по-добре да работи. И инвестиции в това, на което му се казва институции. Асен Василев обясни, че не раздават средства, за да са щастливи всички, а само срещу конкретни проекти. Давам ви пример. Допълнителните средства за Агенция Пътна инфраструктура, които са значителни, и тази година те ще достигнат до 2,4 милиарда бюджет, срещу всеки лев от това нещо стоят конкретни проекти. Вице-премиерът обясни и защо намира за правилно решението да бъде сменен борда на Булгаргаз. България не ползва азерски газ, който в момента е повече от 3 пъти по-евтин от газа, който купуваме от Газпром. Това е решението, което търсим. Опитахме с текущото ръководство на Булгаргаз. Той извади от 9 кладенеца вода да обясни защо такова решение не е възможно. Асен Василев отрече опасенията на държавния глава, че ще се върнат посредниците при газовите доставки. Кои посредници са върнати и как могат да бъдат върнати посредници по договори, където Булгаргаз има директен договор с азерската компания, има директен договор с Газпром? Василев коментира и отменение от съда като нищожен списък по закона Магницки, изготвен от правителството. Според него списъкът е бил нужен като инструкция, за да се избегне проблем с българската икономика. Държавните предприятия
да се изолират от работа с тези хора. За да не се зарази, примерно, БЕХ в енергетиката, за да не се заразят част от държавните предприятия. Асен Василев заяви, че правителството ще обжава решението на съда. В Кирково лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира политическата ситуация в страната и арестите по време на изборната кампания, които по-късно според него са се оказали неоснователни. Те ако дойдат в Брюксел да говорят за корупция, за реформа в съдебна система, те я точно ли? Абе, тея хора, като ги гледате, бе, не ви ли е мъчно, бе, Рашков ли си, къв си там? Не ви ли е мъчно, бе, с три байпаса да ги държите по арестите, докато лъжете с машините в София? Директно се пренасяме към 44-та. По същия начин, партията на Рашков. И сега припозната от Кирил Петков, защото от няколко дни риториката му е същата. Арести, арести, докато те крадат. И ще докажем, че са крали и в петък вечер. И то са крали с милиони. COVID-пандемията продължава да задълбочава проблема с недостига на медици в цялата страна. Два пъти по-малко от необходимото са медицинските сестри в голям град като Варна, но в по-малките населени места недостигът е още по-силен, казаха за БНТ от Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи. Голям проблем е, че много от медиците заминават в чужбина заради по-добро заплащане. Това изправя здравната система пред голямо изпитание. Свръхпретоварването, лошите условия на труд и ниското заплащане са причините все по-малко медицински сестри да остават в системата, казват от Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи. Много колеги работят на две и повече работни места. Това води до едно изхабяване, до влошено здраве и до влошена мотивация да се упражнява професията. Не достигат не само медицински сестри, но и акушерки. Във Варна те са по-малко от 300, а са необходими двойно повече. Задържането на кадрите в системата става все по-трудно, казват още работещите в здравния сектор. 850 лева за медицински сестри и акушерки. Минималната стартова заплата. С 850 лева няма как да се случат нещата. Друг важен фактор за недостига на кадри е липсата на стандарт по здравни грижи, твърдят от браншовата организация. Няма въведена система в страната за прогнозиране и планиране на необходимостта от медицински сестри. Рая Димитрова, която е първа година студентка и учи за медицинска сестра, все още е далеч от проблемите в здравеопазването. При първа възможност, когато мога вече и имам нужната квалификация, ще вляза дори в COVID-отделение да работя и да помагам на хората. Според анкета сред завършващите млади лекари, почти половината ще останат у нас. Останалите, навярно разочаровани от системата, ще търсят реализация в чужбина. От днес в сила влиза закон за задължителна вакцинация срещу COVID в Австрия. Така страната става първата в Европа, в която всички граждани над 18 години задължително трябва да са имунизирани. Изключения се правят за бременни, хора, които не могат да се имунизират по медицински причини и за преболедувалите от COVID през последните 6 месеца. От днес до 15 март тече така наречената встъпителна фаза и глоби на невакцинираните няма да има. След средата на март обаче влизат в сила санкции. Първото провинение ще струва 600 евро. Ако до две седмици гражданинът си сложи ваксина, парите ще му бъдат върнати. Първите американски военни, които ще подсилят източния фланг на НАТО, пристигнаха в Германия. Става дума за 2000 военнослужещи, след като по-рано Пентагонът взе решение за увеличаване на американското присъствие в региона. Причината е струпването на над 100 000 руски военни и бойна техника по границата с Украина. В Европа се очаква да пристигнат още 1000 американски военни. Контингентът ще бъде разпределен в Полша и Румъния. Москва нарече действията на Вашингтон деструктивни, а на летището в Киев тази нощ пристигна поредната пратка военна помощ от Съединените щати за Украина. Една спасителна операция е в центъра на вниманието на световните агенции. Трети ден в Марокко се опитват да спасят 5-годишния Райан, паднал в сух кладенец дълбок 32 метра. Още за момчето и за акцията, в която участват инженери, топографи и доброволци, вижте в следващата минута.
Стотици спасители се надпреварват с времето за живота на Райан. Близо 72 часа продължава акцията по изваждането му от сух кладенец, в който детето е паднало във вторник. Изкопните работи продължиха през цялата изминала нощ. До детето остават около 2 метра, но те са най-трудни заради опасността от свличане на земна маса. Бащата на Райан отказва да губи надежда. Нека всички мароканци да се молят за него. Той наистина има нужда от вашите молитви. Той е и ваш син на цяло Мароко. Бащата работи до кладенеца, до дома на семейството, който се намира в северната провинция Шефшаоен, когато губи детето си от погледа. Райан пада в 32 метров въздушен джоб. Камера показва, че той е добре, има леки наранявания по главата. Момченцето е получило храна, вода и кислород. Полагат се огромни усилия, както от местните власти, така и от всички институции, ангажирани с спасителната акция. Прави се всичко възможно да се ускори изваждането на Райан. Проблемите пред спасителите са няколко. Отворът на кладенеца е тесен. Направени са няколко опита да влезе възрастен човек. На около 28-я метър обаче улият става още по-тесен и задачата става невъзможна. Още повече, ако той носи и дете. Затова се прокопава тунел до мястото, на което се намира Райан. Стотици обикновени граждани нощуват в района на инцидента в знак на съпричастност с семейството на момчето. Случаят вече е много популярен и в социалните мрежи, където хиляди следят съдбата на детето. Хеликоптер е в готовност да откара Райан в болница в момента, в който той бъде изваден. Най-добрият български състезател по ски скокове Владимир Зографски се класира с 13-ти резултат и утре ще участва на финалите на нормална шанса на Олимпийските игри в Пекин. Финалът в дисциплината е утре от 13 часа българско време. Над преварата ще можете да гледате по БНТ 1 и онлайн на bntnews.bg. Условията са доста променливи днес. Надявам се утре да е по-добре. Като цяло скокът ви каза, че не беше най-добрия. Допуснах няколко грешки, но все пак това е квалификация, един вид просто проба за утре. Така че утре е голямия ден. Имам доста слаба скорост при засилването. Ако успеем да оправим този проблем, ви казал, че имаме сериозни шансове да подобрим представянето си. Пожелавам ви приятен съботен ден. Останете с БНТ. Довиждане!